вече. Чакай. Тя е станала задна за любов. Но пак ела от моята страна, Дайчка. Ела от тази страна, за да може тати да я снима. Твинки? Айде. Тя стата седи по-спокойно, пък малко по-мъчне. Айде, Твин. Айде, Твин. Тя не дърпа, може нея да я водиш. Айде и аз ще държа. Иди, давай сама. Опа. Дай на мен. Тя е по-вкусна, по-голяма и по-вкусна.